Те направо откачиха, като ме видяха. Добре. Чакате, че. Коста, вие сте големи бандити. Направо макефите максимално, пичове. Да, откъде ме видяхте и чакат сега тук. А? Чакате. Нека, нека. Хубаво е да сме комбини. Идат, идат сега. Това е чудо, хора. Като видят, гледайте за какво става въпрос. Гледайте. Това е страшна работа. Какво става сега? Какво става? Видяхте патрона и... Чудо, чудо, а? Страшна работа.